Спомена, че отдавна работиш с звезди. Как ти се отрази чисто емоционално на теб? Емоционално ми се отрази добре, когато знаеш, че се доверяват хора, които са популярни личности. И това е някакъв такъв чисто музикален гъдел. Тук искам да кажа едно много важно нещо. Ние, музикантите, трябва да умеем да лавираме между това да свириш и супер музикантски неща, които никой да не ги разбира, и да свириш неща, които са много лесно смилаеми и лесно възпроизведими, които да може да се възприемат от масовия слушател. И точно там е тая разлика. И викам, значи, що ми се доверяват за такива проекти, изобщо за такъв тип музициране, спазил съм някъде този баланс. То все още го търсиме, понякога се отпуска човек. Знаеш, на нас музикантското ни е повече от вътре, искаш да се раздаваш, да правиш неща, и като свириш такива по фрази, които ще бъдат лесно възпроизведими, ти се струва, че не си дал максимум от себе си, защото знаеме как се свири, в друга среда. Някакъв сладък гъдел беше това нещо и продължавам да работя в момента в тази насока. Работя с много поп-фолк артисти. В момента работя лайв перформанси правим с Тони Стораро, един невероятен човек първо, и после голяма звезда, страхотен глас и музикант. Обикаляме с него по участия, правя музика на него, на Фики съм правил песни, работя с много хора. И интересно е, че всеки човек си има своя енергия в студиото. Пък да не говорим, че с Преслава сме правили сигурно 3 проекта имаме реализирани до сега по телефона. Може би 8-10 минути ни най-дълги разговор. Така, искам тук това. И казваме го, да, можеш само да го чуеш. То не е, нали, на FaceTime. Съвсем по телефона пускаме го. Добре, това е, действай го, пращаме го, така, окей ли, тук всичко се получава. Някой друг дойде в студиото, примерно, аз, например, нямам готови парчета и никога не съм имал. Не работиш на принципа на демата, да имаш нещо готово и да чакаш. Аз нямам такова време, не за друго. Иначе е готино да пуснеш сега на певеца, да си чуе песента, да каже супер. И те, нали, като да е някой в студиото, пусни ми да чуя това демо, пусни ми да чуя какво имаш. Аз няма какво да пусна, викам. И най-готиното при мен е, че обичам да работя с изпълнителя директно. В смисъл, като дойде да му усетиш емоцията, да му усетиш енергията и от това нещо да започваш да му правиш музика. Да го усетиш, за да бъде нещо наистина различно. Не всичко да върви по шаблон. Знаеш ли с кой работа най-интересно? С Саша. Защото тя е човека, който ми се доверява изцяло на 100%. Тя ни го каза. Доверява ми се, но пък и тя е човек, който знае всеки път какво иска и като дойде, каквото и да накарам да изпее, каквото да направим, тя изцяло ми се доверява. И накрая съм чувал, с нея се работи много леко и удобно, и приятно, и хубаво. И там можеш и да експериментираш и да си правиш каквото речеш. В един момент много колеги казват, нали, ти на Сашто правиш най-хубавите неща, на нея правиш най-хубавите песни, не просто тя ми дава най-голяма свобода. Голяма свобода и най-добро пространство да работя, което е най-важно за един от другата страна, нали, композитор, автор, аранжор. Това е най-важното нещо.